Сега, приятели, ще ви покажа как изработвам икона на Свети Иван Рилски от дърво. Материала съм го взел от един паднал клон в Рилския манастир, така че то носи силата и заряда на светата обител. Иконата е поръчана от мой приятел за негов приятел, който е ценител на това изкуство и съответно носи името Иван за подарък. След като приключиме с дремела и с длетата, иконата придобие почти готов вид. Сега ще ви покажа, да видите. Започва оформянето на самото дръвче. Ето тук вече иконата е почти завършена. Сега започваме да оформяме дръвчето. След като го оформя, намазвам дървото с байт, за да може то да се запечати и да придобие малко по-тъмен вид. Когато байт се попие и засъхне в дървото, се полира. И иконата е готова вече за подаряване. Ето сега ще я видите в изцяло завършен вид. Чудесно за подарък.